Софийската опера отправя провокация към своята публика с първата си премиера за този сезон, но в прочит на Кармен, далеч от традициите, с които свързваме шедьовъра на Бизе. Продукцията се прави специално за предстоящото турне на трупата в Япония и затова очакванията към спектакъла са изключително големи. Само камерата на БНТ беше допусната да снима спектакъла в окончателния му вид, репортаж на Милена Стойчева и оператора Недялко Данов. И държи щока с въжета. Модерна концепция извън конкретиката на място и време. Това предлага на своята публика режисьорът Пламен Карталов. Една арена в центъра на сцената е мястото, където основните персонажи участват в коридата на своята обречена любов. Това е четвърта моя постановка на Кармен и аз не мога да вървя по тъпкани пътища. Така че търсих наистина онези проекции в режисурата, които да бъдат в контекста на музиката, но погледната от подсъзнателните ракурси и процеси на тази блестяща творба на френския реалистичен театър. Новата постановка на Кармен трябва да грабне сърцата на публиката в Япония, а тя е изключително подготвена и с високи критерии. Според диригента Кейтаро Харада, който дирижира премиерата в София, българската постановка гарантирано ще има успех в родината му. Според мен най-привлекателното за японската публика в тази постановка ще е това, че тя е центрирана и е много близко до японската религия, до будизма и шинтоизма, до идеята за дзен и това да имаш вътрешен център. А в тази постановка всичко е в средата. Това ще привлече японската публика. За Надя Кръстева Кармен е една от визитните й картички по света. Образът обаче никога не е константа. Сега е малко по-чувствена, малко по-мистична, малко по-надълбоко влизаща, за да открие причините и следствията за действията си. Изключително сложна е актьорската задача, която е поверена на хора на Софийската опера. Той се превръща в един мащабен колективен персонаж, който дава оценъчна реакция за поведението на главните герои в драмата, както е в традицията на древногръцките трагедии.